Яги, нашите приятелчини, какво се викаш ти? Лука. Ти какво се викаш? Ти какво се викаш? Александър. А ти, девойче? Ема Славска. Браво. И що ги правите вие сега? Чорим гледаме рибички. Чекай, полека да снимам. Полека се. Макар едно има вързано, а не е страшно. Но има вързано. Ацето пре, оди и го види. Пазете лайнат. А вързано ли? Вързано е. И пазете по пато, можно и някоя змия да има. Няма змия. Да не има по пато. Това е магаре. Не има змията. Магаре ли? Магаре. Я. А една заедничка, виснете един до друг. Висни яце до них една. Айде, гушнете се сите. Айде, насмейте се. Тук. Ай, гледай тук аз. Ай, после цая е слънце, добре, тая иска много. Чекай, после салото още снимам и сликам. Добре, само да видя какво се снима тук. Ацето нагоре, оди да снимаш. Дете че влезе? Зумнеш го, я. Лука, Ема! Магарче, шо правиш бе? Магре! Братовчедите Славевски и Спасевски. Колко имате с лично предиме? Славевски, Спасевски. Две Славевски, две Спасевски. Колко ви има много такива? Магаре! Магаре, магаре! Магаре, татъка! Тука! Магаре, татъка! Когато стигнала до рибичките, те бая, тук са били. А жаби няма. Можем да ги найдем. Те да видя до сега, че съм стикал. Де? Да ви гледам.